Тази власт с кръв сме я взимвали и с кръв ще я върнем. Това е. Няма да разрешим този парк да стане европейско място. Ще има и наша стъпка. Това е. Отговорът на част от българите е тази. Не желаеме да бъде добре. Искаме това. То е нашето минало и това искаме да виждат нашите деца и внуци. Старчев бетон арт. Никой не смее да обясни на младите защо е построен този паметник. Ако може да се каже паметник, не? Това е монумент, е най-точното. Сега ще ви обясня. Тези, които взимат властта на през 1944 година, в голямата си част са хора, израснали, няма нищо лошо в това, разбира се, в къщички, измазани с овче тор. Оборска също може да бъде, и говежда, и овче. Овче сигурно не става. Значи е оборска тор. Аз май не съм виждал нито едното, нито другото. Да. Тези хора е трябвало да разберат, че новата власт, социалистическата, вече може да строи. Вече има познанията, опита и може да използва откраднатата техника, специалисти, пари от иззедниците на народа. По тази причина се налагало да намерят начин да покажат на живеещите по селата, че България вече е нова и че по време на светлото бъдеще няма да се живее в кирпичени къщи с кенеф на края на двора и с две чешми в селото. От днешна гледна точка не може да се разбере колко необходимо е било това. Ние винаги коментираме или критикуваме социализма от гледна точка на днешния ден. Внимателно гледайте. Това е грозно, но е масивно, стабилно, изглежда силно, твърдо, вкопано е здраво в земята и нито едно наводнение или каквото и да било друго бедствие не може да го съкруши. От гледна точка на пиар или на маркетинг на социализма, това е гениално, осмислено и направено монументално зло. Публикувал съм снимки как хора ходят по голяма нужда долу. Демонстративно. Не знам. Не мога да ги обвинявам в нищо.
някои от тях са преживявали страшни неща. Красиво е. По същия начин е изградена Айфеловата кула, казват защитниците на този красотник. Старчев се оказа, че има много фенове. Вече се напикават сигурно, като баба Цола, но все още са му фенове. Просто е страшно. Представяте ли си? Колко горди са били. Колко горди са били вътре. В партийния дом. Знаейки, че народа минава от тук и гледа какви неща може да построят. И когато си седат на село в кирпичените къщички, ще знаят, че техните внуци ще бъдат приети, ще следват и ще живеят в светлото бъдеще. Светло бъдеще се оказа, че няма да има. Оказва се, че и маркетинг социализма няма да има.